Здравейте отново във втората ни среща. Искам да разкажа за какво се случи за тази година и половина и какви промени настъпиха в моя делник, моите мисли, въобще в живота ми. Признавам, че когато дойде Family Physician Kit, много не знаех за него. Четях опътването, но имаше случаи, в които забрявам и си казвам, вместо да пия кафе или чай, можех да си пия на мента. Или що не направих това, но това винаги се случваше след като е минало време. Лека по леко обаче се запознах с моите нови приятели. Това, което отличава маслата на дотера от останалите етерични масла е тяхната чистота. Всяка една партида, всяка една опаковка минава през 5 фази на проверка на съдържание и това ги прави много чисти. Вътре няма никакви примеси, не са разреждани, както се случва с повечето продукти. Де факто те са живи, можем така да ги наречем, живи същества. За мен това са съюзници, както Кастанеда би ги нарекал. И така както ако си взема куче, ще ми отнеме време да установим приятелски отношения, така и ми отне няколко месеца да се науча, че имам 11 нови съюзника в дома си. И лека по лека започнах да се уча как да ги ползвам, как да живея с тях. Лавандула, когато съм уморена и нещо така, имам нужда от покой. Мента за освежаване, лимон и той, там много добър. Портокал, разбира се, няма човек, който да не е помирисал портокала и да не се е влюбил в него, който го е опитал съвсем. И така, вече съвсем по друг начин гледам на тях, съвсем по друг начин гледам на себе си. Знам, че каквото и да се случи, аз имам на кой да разчитам и към кой да се обърна. Отначало ползвах една, да наречем, кратка книжка, Product Guide, който върви заедно с самия кит. Но в един момент си казах, това не ми стига, искам повече информация. Слава на Бога, живеем в информационна ера, онлайн, търговия, изобилие от всякакви помощни средства и най-вече възможност да си купим нещо от другия край на земята. Така и аз се здобих с моите учебници за въздействието на етеричните масла и всъщност това постави връзката и нашето отношение на съвсем нова плоскост и вече знаех за тях много повече. Продължавам да уча, продължавам да се интересувам. Това ми дава една сигурност и една увереност какво правя и защо го правя. Това обаче, което мене най-много ме вълнува и продължавам да се изумявам, е връзката или по-скоро въздействието върху емоционалното тяло, върху нашите емоции, върху нашите настроения. Аз вече мога да избирам настроенията си, а не настроенията да ми избират мене, както дълги години съм мислила, че съм жертва на умора или жертва на депресия или жертва на просто на някакъв кофти ден. Ами не. Наистина човек може сам да влияе. Това се дължи отново на чистотата им, на това, че те имат терапевтично въздействие, оказват. Така сме устроени, че при вдишване на аромат той се възприема от рецепторите, които отговарят за обонянието. И по един дълъг път, който е дълъг за думи, а всъщност се случва мигновено, това докато го изричам, един аромат вече е действал, достигат до лимбичния дял на мозъка, или по-специално до амигдалата. Това е хранилището на нашите негативни преживявания. Там са всички наши спомени, които по някакъв начин са останали нещо лошо. Наричаме ги негативни. Значи, тези маслата на дотера, могат да освобождават тези негативни преживявания и на тяхно място да се появяват позитивни. Този призив, дайте да сме позитивни, сега от днес започвам да живея позитивно, ще мисля позитивно, нали, една такава напънатост, при положение, че отвътре ни ври и ни кипи, това е лицемерие и поредната самозаблуда. Докато не освободим тези негативни преживявания, каквито и да са били те, дали татко ни е набил, дали сме загубили близък, дали просто сме се почувствали обидени,
Няма значение, всеки има различна дефиниция за негативно и за това как го преживява. Има много учени от нови сфери. Психосоматика е една от тях, която намира взаимовръзка между емоции и физически проявления, които наричаме болестотворни или там проявления на болестта. Всичко се заражда тук. Или тук, всъщност свързани сме, ние сме едно цяло. Няма как да се разглежда този пръст, ако боледува пръста ми. Ако тук имам някакъв проблем, дори само ако се обуда на този пръст, вече има значение и нещо ми говори, има разлика дали е този или е този. Цялата тази осъзнатост предполага да знаем повече за света, за себе си. И тук идват маслата. Има една книга, наръчник, в която тя е като гайд и с нея може да се ориентираме как да преодоляваме различни емоционални състояния. Като за начало на нещото наречено ПМС, бича за всяка съвременна жена, не е нищо страшно. Да, имам mood swings, да, колебания в настроението, но so what? Тоест аз мога да ги овладея, мога да ги опитомя. И не е нужно да се затварям, да чакам да ми мине и тогава да се покажа пред хората, или пък вероятно повечето жени биха ме разбрали, или тези, които поне имат на нещо чудото наречено ПМС или предменструален синдром. И де факто това са само една малка част от нещата, които се случиха за тази година и половина. Продължават да се случват. Усещам промени на личностно ниво в отношенията си с хората, в отношението си към света, дори към самата мене. И самия факт, че записвам това видео, че говоря, само показва колко човек може да направи напредък, т.е. да направи една голяма крачка, когато до себе си има верни съюзници, когато има приятели, когато им се доверява и когато, разбира се доверява на себе си. Моето желание е да ви разказвам още за своите срещи с етеричните масла, за това, което научавам за тях. И се надявам да се видим съвсем скоро. Чао!